днес ще снимаме клип на матч. Истински. Гледайте как да си впадя с топката. Ай, Коста! Това е моя приятел. Гледайте къде отишли топката. Гледайте! Рита топката. Ето я. Гледайте този изрод. О, гледайте гаджите. Гледайте границата. Ето ги изредите! О, гледайте! Ето токата! Подайте! Не! Гледайте! Те се бият за токата! Пати от качената, нали? Ето боя! Охо, де е Рита! Нали щеше да правим клип, бе? Не правя го! Гледайте токата! Гледайте като е майчек гой! Миро! О, ето го и нашия другия приятел. Мирко! Не ме чериле, снимам камерата. От качалка. О, гледайте, границата. Гледайте! О! За малко да се струши камерата и иначе. И не са. Тихо е. Май не са. Ето така епична битка. Къде бягаш, бе? Мравка така! Ще те убия! Чакай! Топката за малко да мълци! О, слава Богу! Спряха! И това беше всичко от мен. Надявам се да я харесат. Яре, чао!